Казвам се Костадина Меретева, от град Съединение съм, ръководител на групата за автентичен фолклор към читалището и към пенсионерския клуб Недялка Шилева. Защо се заехте с тази задача да бъдете вие ръководителя? Ами защото обичам да пея песните, майка ми пееше, запазя си много хубави спомени от детството, когато нямаше телевизори, нямаше радио и хората се наслаждаваха на песни. Така като малко дете и аз запомних една вечер, когато две млади жени пееха, Пиленце пее тая песен, която младите дечица сега изпяха, тогава ми се струваше, че от техните гласове дори звездите треперят. И си казах, че докато съм жива, тая песен няма да я забравя и ще я предавам на децата. И ето, Станка я пееше по-рано, сега пък други дечица от малкия хор и винаги изтръпвам, когато чуя, че се пее. Pihilense pehe malehelehe, pihilense pehe, gohoralo lehe malehelehe, gohorai pole, nehebiwo pihilehe malehelehe, nehebiwo pile, nahebiwo Но когато започна да представям една песен, аз даже си вода тетрадка, в която записвам песните и записвам жената, от която съм я научила, коя година е родена жената, кога се е пяла песента. И естествено, когато започвам да я разучавам с децата, им казвам, тая песен се е пяла, например, тази Пълн си добра думаше, която пеят, тя се е пяла пролетно време. И много държа да се пее така, както се е говорило по онова време. Ето, например, Рада майци каже, нали? Както се е говорило по онова време, така и сега да се пее, за да се запомни. Просто да имат представа от историята на нашия език, на песните, на бита на хората. Яно мори бела, Яна жене дор два друма, Яна жене дор два друма, де минават керванджи. Никой нищо не и рече, най-малкото керванджиче, най-малкото керванджиче, то на Яна проговаря. Ой ти, Яно, бела Яно, дай ми, Яно, твоята китка. Под бял камък ще я скрия, с прясно мляко ще я пия. Ще се хваля на момците, как са сладки малки моми. Като агне на Гергьов ден, като пиле на Петров ден. Като пиле на Петров ден, като бял мед на Илинден. Благодаря на всички участници, които отделят от времето си, за да могат да дойдат. Хем да
запазим песните, хем те да се почувстват като хора, които имат право да се веселят и да бъдат щастливи, да предадем на децата това, което е останало и което ще остане.